Здравейте! Днес беше доста интересен ден. Успяхме да свършим повече от задачките. Не можах да снимам деня, тъй като всичко беше на юро. Най-големият проблем, който срещнах днес, беше с обмяната на валута, тъй като се оказа, че китайски юани в повечето ченж бюра, които са по моловете, които всички знаем, нямаха китайски юани. И аз се чудех какво да правя и съответно отидох до студентски град в едно ченж бюро и се оказа, че там имаха юани и то на доста добър курс, което аз съм доволен, нали, тъмзъп. За другото, точно до преди малко, в момента е 11 без 15 вечерта, което е добре, ще имам 2-3 часа да поспя. Съм си оправил ето там куфара, там ми е ръчния багаж. Ето тук ми седят вече екипът, може да покаже камерата ето тук, екипът и съответно знамето на България, което сме готови. В момента си зареждам пауърбанката, което е 65 вата, даже може да ми подкара лаптопа, което означава, че мога да снимам докато виса на летището, качвам, обработвам и остана да си купя просто електронна сим карта за Китай, което е спасение, и за който не знае, в Китай, нали, имат страшен файлол, не може да използваме много социални мрежи с тяхната мрежа, затова просто купихме VPN и този проблем се решава супер бързо. Някои хора се притесняват цялото това нещо. Единственото, което остана, последното нещо, което успях да се сетя, че не можах да си намеря паспорта, който е ето тук, но не знаех къде го бях сложил, което беше страшен гаф. Но всичко е наред, документите са ми изрядни, дрехите са ми на лице, имам в куфара стативи, там имам при-воркаути, защото в самия хотел има фитнес, в което е окей. В четвъртък излизаме на Килин, но до четвъртък ще има и кадри от летището, ще има и кадри как с един колега ще мъдрим една демонстрация за гала вечерта. И вече всичкото е път, подготовка, състезание и може би разглеждане на забележителности, което ще е оверол цялото пътуване. Така че ще ви държа в течение и ще имаме включване от летището преди полета за Франкфурт. Добро утро. В момента е към 3:30 на сутринта. Успяхме да спим 2 часа, не повече. Преди малко се облякох. Сега си да оправим ръчния багаж и лека по лека почваме да отиваме към летището. Колегите би трябвало да са там към 4:20, така че очаквате включване и от там. Айде! След 15 минути се качваме на самолета и съответно ще се видим в Франкфурт.
И така, пристигнахме в хотела. Ние в интерес на истината пристигнахме преди 4-5 часа, но аз просто трябваше да легна да поспя, тъй като от целия 10 часов полет аз успях да спя само 3, което не беше много приятно. Обаче успях да си взема тези 3-4 часа сън допълнително преди малко. Още не сме разглеждали, буквално преди малко хапнахме. От летището до хотела бяха 200 км и трябваше с едно бушче да се дундуркаме до тук. Но в крайна сметка стигнахме, живи и здрави. Почнаха да идват и другите отбори и тук в интерес на истината са отбори от цял свят, което е много добре, защото има конкуренция. Днеска сме 15-ти, на 17-ти излизаме на килим и което означава, че има още 2 дена, които можем допълнително да се подготвим. И сега намерих някакво време да го заснема това нещо, тъй като след малко ще излезем да се поразходим, да разгледаме града и каквото има ще успея да снимам. Ако не, здраве да е, ще има видео от следващия ден, когато са технически конференции, трябва да се разбереме кой, къде, как, защо. И общо взето е това за днеска. Сега набързо ще седна даже да го обработя и го качвам.